мен и Мария и нашите преподаватели, проектът, нашия живот, аз мога да го кажа съвсем сериозно. Всичко ми дава и сили, и радост, и аз живея с този проект, с Мария, също и с госпожа Кусева и всичко останали преподаватели. Георги Каледжиев е човек на добротата, на справедливостта. Той е човек, който има огромно сърце и винаги би искал да помогне на някой. Възхищавам се на неговата неуморна работа, защото деня, в който той пристига тук, без да се почине, идва тук и почва, изгражда момент с нас чрез репетиции. За мен челото е начин за изразяване без думи. Аз съм роден в махала Надежда и баща ми беше циговар. И аз бях едно много такова буйно, много буйно и така палаво дете. И един ден разбрах, че аз не съм като всички останали българи, аз съм нещо друго, цигани сме ние. И това не съм много увисна тогава. И тогава майка ми и баща ми обясниха, че това е положението, има българи, има цигани, има турци, не сме цигани. И трябва да предизвикам хората да гледат с лоши очи към нас, като прозвище цигани да ме наричат. И това мен ме впечатли много и се затворих в себе си много дълго време. И тогава намерих нещо много хубаво, намерих цигулката си, която баща ми даде. И в нея намерих един път, една светлина, една любов, едно бъдеще, което я обгърнах невероятно и тя ми до ден днешен невероятно благодарна за това нещо. Аз съм и благодарен, разбира се, цигулката. Тачентова стипендия ме съпровожда 4 години в Бургас, 4 години в София, музикалната академия и 2 години в Будапеща при професор Татрей. И се разделих с моята чинтова стипендия, когато ме поканяха Васил Казанджиев в Софийски солист. При тая промяна, нестабилност, на къде, как и що нещата се развиваха в 80-90 години. И аз реших също да опитам да остана в Германия. Отидох на първия пробен шпил, където беше в Гисен. И те ме взеха веднага за концертмайстор, помощник концертмайстор на Гисенския симфоничен оркестър. Преди 14 години почина бащата на Мария, моята спътница в живота. И тя е социален педагог, тя е социолог, тя е психолог. И децата, фамилията намериха един плик с не малко и не много пари. И там пишеше за добро дело на деца. И те решиха в семейството да ги дадат на нашите деца в моята махала. И ни пристигнахме при сестра ми тук и накупувахме една седмица продукти, олио, брашно, с каквото е необходимо и ги раздавахме на големи пакети на хората цяла седмица. Това беше много така интересна еуфория, но свърши, за съжаление. Сега какво може да направим нататък за тези хора? Беднотията, немотията беше повече от ужасна, невероятна. Dass wir überhaupt etwas für die Kinder machen wollten. Wir haben ja die Armut gesehen und wir hatten ein bisschen Geld von meinem Papa. Und die Idee war, wie kann man den Kindern nachhaltiger helfen, nicht nur Essen kaufen. Und Georgi ist ja Musiker, Geiger und das Schönste ist Bildung und seelisches Vorweiterkommen über die Musik. Und das ist das, was wir anbieten konnten. Случайно, не случайно, срещна кратка Кусева. Споделих идеята, тя веднага прегърна идеята. Тя много бързо намери няколко преподаватели, които преподават пиано, солфеж, виола, контрабас в проекта ни. Но нямахме помещение. И седя на улица, чудя какво да направя. И гледам колата на сестра ми седи в нейния гараж, слупен. И аз викам, сестра ми, аз изкарам тази кола на улицата. И за 2-3 дена малко така освежихме ситуацията, обстановката в гаража и така започнах уроците на нашите първи деца. Плюс-минус 400 деца са минали. Разбира се, не всички са стигнали до това, което ние искаме. Но за мен, за Мария, ние мислим, че те не трябва децата да стават професионални музиканти. Ако станат, разкошно. Това е невероятно. Обаче не да се натискат. Ти трябва. Не.
просто чрез музиката да се намерят пътя в живота. И това става. И затова имахме покана за Париж, което беше невероятното за нас. Парижската филхармония организира този концерт. 100 деца от 27 републики, страни, Европа, да направят този голям оркестър. Просто немислими, трудни произведения, обаче успяха да ги направят. Невероятно. Това беше, когато бяхме в зал България. Свирихме и бяхме с господин Калиджев. Тогава аз бях на път да сбъркам на едно от произведенията. Тогава той му покри. И когато ме покри, аз нали си продължих моите работи. След концерта всички ни обливаха с бурни аплодисменти, аз много се радвах. И за малко да не ревна от щастие, защото това беше едно от най-магическите моменти. 10 годишнината в Сливен, като празнувахме, имахме концерт юбилеен. И много ми беше харесало това, че в публиката бях видяла много хора от нашата общност, много познати лица. Зарадвах се, защото принципно тези хора не обичат да слушат толкова такава музика, а пък всички бяха там да ни подкрепят и им хареса много.